Кой се нуждае от Vita Active? Хората, които се нуждаят от Vita Active, това са хора, които не консумират плодове и зеленчуци, деца, които не обичат плодове и зеленчуци, хора, които не се хранят правилно поради причини за нарушаване на хранителен режим, поради начина си на живот, пушачи, хора, които консумират алкохолни напитки, хора, които имат здравословни проблеми, свързани с малабсорбацията на витамините, и така поне ще може с този продукт да си обогатите организма с необходимите витамини. Аз сега ви го представям този продукт на 0889893098. Аз съм едноличен търговец, Ета Димитринка Благоева, може да поръчате. Vita Active 100% снабдява с витамини, само с една чайна лъжичка дневно, която е 5 мл. Приложението е за имунната система, за нормален енергиен метаболизъм, намалява умората и отпадналостта за нормална функция на нервната система. Препоръчителният прием, както казах, една чайна лъжичка дневно. Специалните характеристики е, че без добавени отцветители и без добавени консерванти е този продукт. Подбрани съставки от витамини са 21 натурални плодови и зеленчукови витамини, които са концентрата от тях 100% от 10 витамини. Витамин D, витамин E, витамин B1, витамин B2, витамин B3, B5, B6, B7, B9, витамин B12 и витамин B1 помага за здраво сърце и за сърдечно-съдовата система. Витамините участват в много жизнени функции на тялото. Набавянето им е в достатъчни количества се осъществява посредством този продукт и предпоставка за добро ваше здраве. Само една от чайна лъжичка дневно ви е необходимо, за да покриете 100% препоръчителния дневен прием от витамини.